на всички, които се присъединиха към нас в този мирен протест или така наречено шествие. Днес сме се събрали тук, за да почетем паметта на всички деца, загинали по пътищата на България. Такива мирни шествия днес се провеждат и в София, Пловдив, Варна, Велико Търново, Плевен, Бургас. Ние се присъединяваме към всички тези почернени родители. Както знаете, и тук имаме такива и те присъстват, те са сред нас, те са всъщност организаторите на днешното мирно шествие. Целта на днешното събрание, целта на днешния протест, който правим тук отново за пореден път, е съдебната власт да забележи нашите старания в това да ги убедим, че присъди трябва да се налагат, защото не се ли налагат присъди, убийства по пътищата ще продължават. Ако съдебната власт не обърне внимание на исканията ни. Това е всичко. Благодарности към всички, които дойдоха тук днес, за да почетем паметта на всички деца. Благодарим ви. Благодарим, че дойдохте тук на това събиране. Там има един плакат с имената на част от децата, които са загубили живота си по пътищата на страната, за да няма повече написани деца на този списък и разплакани родители. Ние искаме промени в закона и то драстични наказания за шофьорите убийци на пътищата. И с това се надяваме да променим към нещо по-хубаво живота, да няма други майки като тия тук почернени майки да се събират. Благодаря. Вземат някакви мерки. Просто надяваме се на това, надяваме се всички да начуят, целият български народ да начуе и всички да се вдигнат. Не само някои хора да се вдигнат, защото това го правим за нашите деца, които те първа предстои да живеят. Защото не може да се убиват по пътищата. Това е много тежко за един родител, който е живял това нещо. Не го пожелавам на никого. Просто няма. Тяхна памет сме се събрали тук и пледираме и продължаваме да настояваме за скорошна промяна, незабавна на закона. Искания, които ги дадохме с нашата подписка, която организирахме и внесохме в Народното събрание с 27 000 подписа, трябва да се приемат. Не може да се промени само да отпадне споразумението и да се направи козметичен ремонт. Това не означава да се сменя косата, боята на косата. Ти няма осъдими. Мястото на убийците е в затвора. Това го казваме всички родители. За това сме се събрали. Това, което всъщност ви обещахте, че може да се случи. И започнаха да ги изпълняват. Не бяха заблокати по пътищата, нали, че ще има по-висок. Те не искаха да живеят тези деца. И те се подготвяха за бал, и те искаха да отидат на бал, и те искаха да станат студенти. Някой да ги е питал тях. Управляващи господа съдиите продължават с тези смешни присъди. От страни, които нагледат, ние сме тръгнали по законов ред да се търсим правата и искам да променим нещо за в бъдеще. Но може и да има някой, който да му писа някой родител, като му убие детето и да тръгне сам да раздава правосъдие. Тогава, когато се събираме на кръгли маси и се гледаме смутени, тогава кой ще е виновен? Защото аз няма да изобщо да упрекна някой родител, който в момента да се види детето, както е Славка тук и седяла 4 часа да се гледа детето с разпръснат мозък по тротуара. В един такъв момент един родител, ако вземе и уби убиеца на детето си, а за него ще намерят веднага сигурно доказателство да го вкарат в затвора. Поне това, което има в момента, те ако го дават, все пак е нещо. Защото закон е до 15 години. Вижте съдебната практика, както се ни дава. Вижте съдилищата. Колко пъти е дадена тая максимално на 15 години? Има ли изобщо дадена? Някъде има ли присъдено 15? Има 11 или 12 осъдителни присъди. И колко са осъдителни, нали може да се с 6 месеца с една година. Всичко друго е условни, пробации, споразумение, невинен. Това са на година по 200 загинали
200 дела са загинали на пътя. От тези 200 дела, само 10 осъдителни присъди. Какво значи това? То се усеща, едва ли не банални станаха, нали, с исканията си. Предлагаме първо, като градят новия наказателен кодекс, и да кажат човешкият живот колко струва. За тях човешкият живот е някаква цена. Примерно 5 години струва човешкия живот. Не сега условна присъда или споразумение. Оттам нататък вече всеки член да се гради и да се надгражда. Примерно, утежняващи вината обстоятелства, расте наказанието. От 5 нагоре да стигне до някакви разумни граници. Не може за 100 000 лева 20 години затвор за един човешки живот, споразумение или пробация. Най-важно е, аз пак го казвам, да определят цена. Колко струва за тях човешкия живот. Един млад човешки живот колко струва.